Най-важното нещо за хипергладка кожа е... Знам, че ви звучи странно и че има много противопоказания за тези нещица, но аз без това не мога да живея. От прасковка ставам в нектарина. След това е много важно да използвате някой серум, който озарява кожата. Аз много харесвам този и преди съм го ползвал, но сега го получих отново, като пиар пратка. О, да. След това нанасям крем от същата линия. Енергизира кожата, така че ако изглеждате уморени, той много ще ви помогне. С ниацинамид, което е едно от най-важните неща, за да ви изглежда кожата по този начин. Тези два продукта хипер много намалява размера на порите и също така кожата ви става хипер гладка. Другото нещо, без което не мога и обожавам, е CC крема на Panacea Cosmetics. Защо толкова ми харесва? Водоустойчив е, цветът е подходящ, доста е светъл, така че внимавайте, не ми изсушава кожата, седи цял ден. И както виждате, тук е хипер покривен, между другото. Ужасно любим ми е този продукт. 10 от 10. И мисля, че е към 20 лева.